Здравейте, приятели! Пак съм аз от провинцията. И днеска се правя на кулинар. Даже съм си направил второ ядене за по-късно. Ама нали да ви го снимам. Даже не се знае дали няма еди да е сега от него, защото си сипа една ракия с тия мезета майка. Него телешки, език с шарена сол, сирене овче на 40 дена с домашен зехтин. Съм ви казвал, един приятел ми да червен пушен пипер, доматче, перфектно доматче. Направо не на думи. Манджичката ми е обикновена, 5 картофа, един суджук, домашно масло, сол и по някой път слагам и куркумаче, е полезно вкуш. Иначе като вкус не мък е. Палачинки съм си направил 4-5, 2 съм сложил, със сладко от боровинки, сладко има. Сладко може всеки да си прави, дървета, как е речено, и от на комшията дървото може да има диви капини, боровинки, шипки. Абе сладко бол, само да го не мързи човек, значи може да се храните на 80% без да влизате в магазин. Значи аз така го правя вече от известно време, даже не говоря от така повече време. Все пак не сме прости от провинцията и не ходим в Макдоналдс. Вие какво ще кажете за тия вериги? Аз мисля, че там не трябва да се влиза. Като цяло не трябва да се влиза в никакви чужди вериги. Все пак сме българи и трябва да си уважаваме родното производство. И аз като кажа родно производство, да въобще да не говоря и за мандри даже, иначе има хубави мандри, има хубави производители. Сиренето ми е от човек, млата ми е от човек, това ми е от човек, това ми е от човек. Въобще, какво мога да си го правя сам? По-късно ще си имам домати, си имам чушки, тия чушки аз си ги правя. Любимите ми. Не се имам без тех. Имам два вида по принцип. Си сада. Всеки сладко си правя зимнини, троши, кисело зеле. Знаете, това са най-елементарните работи. Така че, приятели, кажете аз дали се справям и дали тия неща са полезни. Как мислите вие? Значи Мириза просто е уникален. Няма какво да ви казвам. И така от мене. Айде да сте живи и здрави. И ако има нещо, пишете. Ако искате нещо да ви покажа някоя госба на баба, на леля от провинцията, имам тук бая бабички около мене. Ще правя и по-добри специалитети, ама по принцип тия бърдите са най-добри. Айде, чао от мен, сте живи и здрави, сега ще пия една ръка.